Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Имо Гарсия. Днес е 16 януари 2025 година. Надявам се оставаща за България паметна дата, момент, в който това свободно падане от избори на избори ще спре. Имаме редовно правителство. Нека си пожелаем да продължи по-дълго от една страна и да бъде успешно от друга. А пък аз тази вечер подготвям документите за процедурата за съдебен заседател, кандидат съм за втори мандат и искам заедно с вас да ги подготвя, тъй като утре самото внасяне в Столичния общински съвет има символен характер, но всичко това, което човек е подготвил, прави и продължава да прави, има не по-малко стойност. И документите какво са? Те са, най-общо казано, една извадка на това какво сме правили и какво пък и желаем да правим за напред, особено както в случая имаме и мотивационно писмо. Първо искам да започна, че два цвята избрах за кампанията си, за сайта. Единият виждате тук зад мен, така жълтеникаво, леко жълто-оранжево, жълто е да кажем, който е основният десен на сайта ми за втори мандат заседател.mimo.bg, и другото е лилавия компонент на логото, който направих чрез Canva. И много исках папката, която ще предоставя в Столичния общински съвет за самата процедура, да има тази тоналност, и съм много благодарен на дамата от Office One Superstore на Скобелев там, която е до НДК, защото много се постара. Първо избрахме папката да има външна визия, но да се отваря и тук да си има вече затваряне с копченце документите, за да не изпаднат случайно, тъй като знаете, че ако са джобчета, винаги има възможност някой да изчезне на някъде. Жената много се постара, направихме логото отгоре, а пък тук отдолу сложихме визитката за сайта. Така че много ми харесва самия дизайн, който утре ще предоставя. Между другото, аз съм следвал един семестър в